Държа в ръцете си първата голяма биография на жената, която историята ще запомни като един от най-забележителните преговарящи политици на нашето време. Тя е жената, която взема активно участие в сложните многопластови международни отношения, като гръцката криза, кризата на еврото, испанската, италианската, португалската, автомобилната, дизелова криза, Брекзит, милионите мигранти и много други. Тя е Ангела Меркел. Жената, която извървява много път от началото на 80-те години, когато работи като организатор на концерти с класическа музика и театрални представления в Академията на науките. А няколко години по-късно, през 1991 година, тя е министър на жените и младеща на Република Германия. И министър на околните среди през 1995 година. Десет години по-късно, тя става първата жена канцлер на Германия. В първата биографична книга за Ангела Меркел ще откриете разказ за вълненията и миналото на невзрачната квантова физичка, която благодарение на своето аналитично и структурно мислене на учен се издига от политическото небитие до върховете на властта. Освен това, книгата преминава по елегантен и интересен начин и през живота на Европа, особено източна в последните 60 години, с много данни и факти неизвестни и непопулярни у нас. С което превръща книгата в ценен източник на важна информация.